Дойде сезонът на любовта и на ремонта на покривите. Ако имате нужда от пренареждане на керемиди, ремонт на дървената конструкция или изграждане на нов покрив, повдигане на тавански стаи, хидроизолация на покриви, битумни керемиди, топлоизолация, тенекеджийски услуги, бояджийски услуги, събаряне на стари сгради, ремонт на административни сгради, складове и халета. Записвайте телефоните и адреса. Това е фирмата, която работи бързо, качествено и ефтино. Цените са съобразени с кризата и са за всеки джоб. Изпълняват се поръчки в цялата страна. Даваме гаранция с договор и нотариална заверка. Изберете сериозната фирма, за да нямате главоболия после. Може да се свържете с нас на следните телефони: 0884 414 656 и 0899 635 278. Виждате мейла и сайта на фирмата.